Здравейте, приятели! Аз съм Хитър Петър и днес ще ви разкажа още една забавна и поучителна история от моя живот, а именно как дадох урок на един скъперник и го промених завинаги. Някой скъперник имал в градината си много сладки круши, но тъй ги пазел дене и нощи, че никой не можел да ги доближи. Селяните му се молили да им продаде или да подари за майчина душа, а той отвръщал: „Няма да ви дам да вкусите“. Чудили се хората как да опитат тези сладки круши и си казали: „Това е работа само за Хитър Петър“. Отишли те при него и го помолили. Той им казал: „Ще ви донеса един чувал круши, а вие какво ще ми платите?“ „Ще ти дадем 5 гроша“, отговорили селяните. През нощта Петър и един негов другар взели празен чувал и гърне пълно с жарава. Покачили се на дървото и почнали да пълнят чувала с круши. Стопанинът усетил, че му крадат крушите, отишъл полека под дървото, докопал Хитър Петра за нозете и викнал: сега? Защо ми крадеш крушите?“ Хитър Петър казал на другаря си: „Архангеле Михаиле!“ „Що е, гавраеле?“ отговорил другарят му. „Пусни огън от небето да погориш грешника, дето се е хванал за нозете ми“, казал Хитър Петър. Другарят му изсипал жаравата от гърнето върху главата на скъперника. Той почнал да вика от болка и избягал. Хитър Петър напълнил чувала с круши, занесъл го на селяните и си взел 5 гроша. Скъперникът, като пооздравял от изгореното, отива един ден при Хитър Петра и му казва: „Баю Петре, ти си един умен и хитър човек. Кажи ми как мога да се избавя от един голям грях“. „Кажи да видя, що ти е грехът“, му рекал Хитър Петър. Скъперникът отговорил: „Ангелите Михаил и Гавраел пожелали да си похапнат от моите круши. Аз помислих, че са човеци, та отидох и хванах единия за нозете с грешните си ръце. Те пуснаха огън от небето и ме попариха. Но слава Богу, слава и на тях, пак ми дадоха здраве и живот. Но как може да ми се опрости този грях?“ Ако това видео ви допада, не забравяйте да го харесате и да се абонирате за канала, където можете да намерите още видеа за Хитър Петър. Хитър Петър отговорил: „Наистина голям грях си направил, човече, но има леснина да се избавиш от него. Раздай тая година всичките си круши на сиромасите и ще ти се плати грехът. И занапред не бъди вече такъв пинтия“. Човекът направил тъй, както го научил Хитър Петър, и се избавил от скъперничеството си. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако искате да чуете друга история, напишете името и в коментарите.